Здравейте, скъпи деца! Аз съм Александра Георгиева и съм безкрайно щастлива, че отново мога да се докосна до вас, макар и през компютрите. Както всички знаем, скоро наближава един много светъл и наш любим празник, а именно Великден. Имам удоволствието да ви разкажа малко повече за това, как празнуваме ние тук в България и по света. Християнската религия на Възкресение Христово се чества възкръсването на Исус Христос. Подготовката за честването му започва в седмица преди Великден, наричана Страстна седмица или Седмица на страданията. Това е последната седмица от живота на Исус Христос, преди да бъде разпънат на кръст. Великден се празнува 6 дни. Всеки един ден има своето название. Велики понеделник, Велики вторник, Велика сряда, Велики четвъртък и така нататък. Вечерта преди полунощ в събота се отслужва богослужение. Точно в полунощ и извън храма, при биене на камбаните, свещеникът обявява възкресението с думите «Христос воскресе», а в отговор получаваме «Поистина воскресе». Други обичаи за този празник са месенето на козунаци, както навсякъде, във всяка една къща, нашите баби и майки приготвят тези вкусни обредни хлябове. Също така, абсолютно всички боядисваме яйца, шарени, красиви яйца, но обичай в България и традиция е първото яйчице, което е боядисано, да бъде червено. То е за здраве и се оставя в къщата до следващата година, до следващия Великден. А сега ще ви разкажа за Великден в Русия. Това е най-големият празник през годината и не случайно е наричан цар на дните. Малко преди полунощ в събота хората обличат най-новите си и хубави дрехи и отиват на църква. Също както в България, те чакат благодатният огън точно в 12 часа, от който си запалват свеща и с нея обикалят храма. На мъжете им е позволено, когато искат да бият камбаните на църквите. Затова и седмицата се оглася непрестанен звън, който поддържа празничното настроение. Руснаците имат и специална пасхална игра, при която боядисаните яйца се пускат в специални улеи и се блъскат. Целта на играта е да се счупят яйцата на противниците. На празничната трапеза, по традиция, домакинята трябва да сложи толкова ястия, колкото са били дните от най-продължителния пост през годината. А сега ще ви помоля да си отворите учебниците по музика на страница 52, за да чуем народната песен «Великден иде».
Браво на вас! Всички чухме песента Великден иде, а сега аз ще ви обясня две непознати думи за вас. Едната, която я има в учебника, а именно пищимал. Това е набрана пола от женското облекло в миналото. Другата дума, която може би за вас е непозната, е чардак. Това е висока покрита тераса. А сега отново ще ви помоля да си отворите учебниците на страница 52, за да чуем тропар за Великден. Моля, слушайте внимателно, за да чуем какви гласове изпълняват песента. Шарените яйца са символ на Великден, но освен тях има още един много разпространен и познат за нас символ, а именно Великденският заек. Дългоушкото е символ на плодородието, благоденствието и просперитета. Всяка пролет зайчетата увеличават семейството си, като раждат по няколко малки, а размножителният период продължава чак до октомври. Затова именно зайците се превръщат в емблема на зараждането на нов живот, също както пролета. Великденският заек е обикновено зайче, което не снася шарени яйца, а вечерта преди Великден само ги разнася. Често яйцата са шоколадови, а освен тях то носи със себе си лакомства, играчки и награди за послушните деца. Безкрайно много ви благодаря за вниманието. Надявам се да ви е било много интересно. А сега за финал един много специален поздрав от далечна Русия. Здравствуйте, наши дорогие болгарские друзья! Мы встречаемся с вами в преддверии любимого праздника всех православных – Пасхи. Ежегодно семьи собираются вместе за одним столом и отмечают это замечательное торжество. Мы говорим друг другу «Христос воскрес! Воистину воскрес!» и говорим добрые слова пожелания. Я хочу поздравить вас и ваши семьи с праздником Светлой Пасхи и пожелать вам мира, добра, радости, счастья и, конечно же, здоровья. Христос воскресе! Воистину воскресе!